Who the fuck is this guy? Трябва да видим. Ето аукса с букса. Пет изхора за усилател. Ето съм ги направил да са както фронт, left, right, суп, тук не работи и тия са surround, задно. Сега да включим така. Само да оставам да го включа. Включих ги. Задните суба. Ще оставям силито да не го държа. Камерата няма да се светлината добре. Машала. Пускаме усилател. Управление за суба. Това са трябвало, тия неща ги видяхте. Отделно. Това е според оборотите на двигател, усилва и намаля само звука. Трябва да намалим. Така, задържаме. Това е за телефон някакво управление. Дисплея има два цвята, Red и Yellow. Другото, автоматик, сега на автоматичен режим, като пусна фаровете, минава на негатив. Отделно може да се избира позитив, негатив, си го избирате ръчно. Аз съм го държа на автоматично. LED е тук е това, обаче някой го е затварял тук и го вдлъбна малко изчупено. Тук има блинкинг, като изключи всичко не работи и периодично мига се едно на някаква аларма диода. Друго какво имаше? Аудио моно, навигация, аукса от тук се включва, компас, това е на хайт, защото нямаме навигация така или иначе. Това е сигнал, като се включва колко силно да бипа. Друго, отделно, рандом, репер, от тук минавате към аукса. В момента кабела не е в мен да ви го пусна. Това на буксичка и това се откача. Радиото. И тук има доста настройки. Сега в момента ги подрежда по най-силен сигнал. Ето и другите. Много радиа намира. Значи един ред, втори ред и тук още едно радио. Не ми са бройково, колко са, няма значение, както иде. Сега тук има още настройки. Тук е как да подрежда радията. В момента е по качество. По име, фиксирано, само че като е на фиксираност, на мен не ми харесва, защото по цифри тук излезат радията. И аз си го държа на това. Това е каква информация да показва. Какво да показва на дисплея. Информацията или честотата. Рекон не знам. Текст, радиотекст според таковата самото радио, ако изпраща. Фил и това не знам точно какво е. Няма значение. Важното е, че много екстри и много качество.
половин дума да водиш по радиото, това означава, че няма комплекс и може да се развива подобно на Швейцария, като... Вие в Пловдив ли работите? Трухата is everybody looking, трухата ще ви джепе. Ето е, тук рапър е без раница. Стисна баща ти ладеца на флага. Яката работа трухата, брат ми. Както и да е, това е причината, поради която го продавам това. Всъщност и аз не знам, що го продавам. Просто това с чисти букси и си купих буксата. 20 и няколко лева дарох за буксата и си сложих чинчо-минчо отзад. А това малко по-първобитно съм го направил и затова го продавам. Но пък получавате веднага всички екстри на куп готови. Чай сега да го изключим. Да видим. Какво става? Тук чинчето за осцилатора, както казах, 5 изхода. Обясних вече. Това е AUX-а, да си пуснете от телефон, от външен плеер, който искате. Той върви с кабелче комплект, но не е премен в момента. Иначе го продавам с кабелчето. С стандартни евробукси. И това. Ето. И антената е тя стандартна. Всичко е готово. Ето. Това им предвид, че е малко по-селско направено, защото нямах буксички. И съм запоил нещата и с топъл силикон съм ги залепил. Всичко е залепено. Тук остават за ченджера евентуално. Всичко може да се премахне много лесно. Топлия силикон лесно се маха. Спойките и те могат да се отпуят. За много бройки работа. Но получавате готово всичко. Направо го пускате. И всичко работи. Има си и код. Всичко. Тук дори съм си отбелязвал кое за какво е. Да знам.